Здравейте всички! Тук е Бой Про Gaming. Днес ще ви представя следващият ми клип за Clash Royale. Какво да ви кажа? След 2 честа мисля, че е супер мажико често се бъркам. Не знам защо. Един момент. Добре, спокойно. Няма бърза зника. Това е моят клан, не баш мой. Колидър съм, на този печага е. Не се познаваме лично. Много готин клан. 49 играча. В момента имаме един, който влиза, излиза и така. Както и да е. Ако не вярвате, че съм колидър, ето. Инфо. Един момент. Бой Про BG, колидър. Така. Иде нашите, няма нашите. Така е приятелите, някои от тях играят. Даркорд, това е един мой много добър приятел. Както е този печага, има Лалаун, но в момента не играе с него. И Айсвизър, мисля, че имаше. Не съм много сигурен. Какво такова да има. Да, но от Супер Мажико чест, ако има легендарна, да е Бандит, но искам, или Nightwitch. Една от двете. Един момент. Съжалявам за прекъсването. За вас беше 1 секунда. А това е втория ми профил. Може... Да, тук. Принца. Така ето го дека. Това Уичка 3, Джан Скелетон, Арос, Уизърд сега го събирам за 8. Миньони. Рейд 4, Торнадо, тук Спарки. Тук с Инферно Дракон дек, много хубав. Тук с Голем съм пробвал, защото ми е върдал на висок левел. Тук за това, както и ден. Ето преди го използвах, не е много лош. Сега тук ще направим един хубав чест опенинг масивен. Чест опенинг, хора. Вижте! Дарт Колин. Какво нещо само. Видяхте ли, пичове? Така само да видя. Чест. Аз им 10, толкова да. Един момент да влезем в третия. Така, готини пичове, сега влизаме в третия профил. Ето тук него. Ще да ви покажа на клипче и да видя честовете добре ли са. Мисля, че са добре, тук 7 от 10. Така, тук ще реквестна, какво да реквестна, Хограйер. Така. 3 карти, но ако нямаше чема, ще да е много по-хубаво. Ето ви масивен чест опенинг. Така, ето тук дека. Им така. Това долу карта, нямам кой знае други легендарки. И малко карти, 54 са и 2. Това. Даже още съм се на него, както иде. Добре, готини пичове, това беше за клипчето. Да ви кажа, че след 2 часа ще имам Super Magical. При вас беше Бой Про BG Gaming. Ще се видим в следващия ми клип. Чао!